Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, можете да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че днес от 16.00 съм нажило във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Най-вероятно ще започнем с малко по-разнообразни игри, като смятам да включа и виртуалната реалност, но не е сигурно, не знам дали ще ми стигне време. И разбира се, след това ще играем GTA 5 Roleplay. А сега, приятно гледане! Ей, има моя скин! Shadow the Hedgehog! О, човек, не ме интересува! Имам и 5 премиум поинта! Човек, има много по-яки скинове! Е, айде не чак много по-яки, но да. Има и Silver the Hedgehog и скиновете са много по-ефтини. Олили, педото уби един точно пред мен. Някой ми предлага трейд реквест, човек. Дори не знаех, че има такова нещо. Може да ми даде нещо, не знам как да го приема. Стой. Приех. Еми... Надявам се на мен да не ми пращат. Давай. Педото е зад мен. Получи нещо. Тук сто някой ми подари нещо. Има фри кейсове. Добре, отварям един кейс. Къде? Обичам безплатни неща. Да, обаче... струва $500 ключ. Ще си купя един ключ. Така. Ама айде кажи къде са кейсовете. И аз не знам откъде го намерих това нещо. Така, ето го това, което ми дадоха. Everyday Girl. И е rare. Challenge? Така, въртя. И какво получих? Чакай малко. Човек! Не! Няма да повярваш какво взех! А то вижте, си пишеше, че е без ключ. Моля те, дай ми нещо хубаво. Не! 5000 точки! Не! Една точка ми даде, бе! Една точка ми даде, бе! Това е премиум точка. Нека преди да започнем само да си отворя кейса и какво ще ми се падне от кейс за... Това какво прави? Взех премиум кий, който не знам какво прави. Нищо. Намерих май. Си живото, бе да купи и ме убиха. Трудно ми 9000. Айде започваме! Едно педо е... Чакай, си купя бързо. Две перота са! То ще е невъзможно, брат. Две педота на такъв малък мап успех. Монстъре, махай се! Какво? Чакай, не ми дава да го купя това нещо. Защо? Може би ти трябват премиум точки, прочети. Да, трябват ми премиум точки, а. То не пишеше за премиум. Олеле. Започнаха да умира така. Едното перо тръгна натам, другото навътре. Тук има един бургер, който искам да изръфам. Ням. Добре, купувам си... Леле. Те и двете перота ходят едно за друго. Викам митинг, има умрели хора. Ай, идва насам. Добре, но сега съм бял шадо че някакъв. Ето кога долу, моля се, завра. Ха! Брат, намерих най-доброто място на света. Намерих двете педота и се махам от там. Между другото имам някаква следа, която не съм включил аз. Как да я махна? Защо? Не знам, чакай. Аз нямам следи. Въй, човек, има твърде много задънени улици на този мап. Поне вентовете да работеха! Умрях. И някакви други букуци. О, не! Хайде! Човек, взех скин! Добре, ако не друго, тук поне има скинове. Екзотик! Моля ти се, педобер. Аз съм педо! Хайде! Най-много има човек с 16 убийства. Сега, ако не направя повече, да не съм аз. Или поне ще се опитам. Така, афакътата. Как този не го убих аз? Добре, аз минах през него. Много ми е чудно. Здравей, приятел. Едно убийство. Така. Знам ги къде се крият малките мишленца. Охо. Тук няма измъкване. То пич уби повече от мен. Та му се не види гадината. Видях този Among Us играча малкия. Тук няма никой. Охо, този пуска диря. Идвам, приятел. Идвам.
Сега ще го изнасилиме. Убих го във въздуха. Монстър, жив ли си още? Папа, не, и този го убих. Не играя, ама... Убих. Ми, чак повече убийства, малко трудно ще направя, ама ще се опитам. Чакайте. Какво стана, бе? Нещо стана. Сериозно ли? Чакай. Как да го отворя това? Аз нямам ключ. Убил съм 4. Виждам един къде се е качил. Здравей! Не! А, ти се прецака, окей. Не, като няма third person на перото е много трудно. Въй, защо е бърз колкото мен? Аз не мога да го настигна. Приятелю, помогни ми. Мъртъв. Умри. Сменяме жертвата. Опитвам се да скъся малко. Васе, спечелих скин и аз, ама от тия. Браво, мъртъв! Остават 2 минути. Нямам идея къде са останалите. Търся ги. Мъртъв! Изи. О, камерите! А! Камерите бачкат, бе! Мога да се огледам. Тук има пъзерите, глупости. Прецака се, приятел. Показа се. Добре. 2 минути и половина. Ето го и другото педо. Троп. Къде са всички? А, топич говори как се издаде. Ням. Айде, спечелихме. Мале. Много хора. Видяхте, стой, спри, къде си ти? Еми, нали ме видя, бе? Да, обаче изведнъж изчезна. Ела! В момента съм при камерите. Идвам, стой. Чакай, това камерите ли се плътва? Не, на носа на кораба съм. Най-отпред. На носа на кораба съм, да, най-отпред. Ааа! Поглеждам се за белота, само да не те хванат. Ми за малко! Моите има крила между... Дори не знам как оживях. Аз ще направя мисията блъскай. За 1000 метра да ходя. А! Ghost Rider? Човек с мотор влезе вътре. Огнен. Добре. Сега съм на носа на кораба и те чакам да се. Ама аз съм от другата страна точно. Не знам как. Добре, си отишъл натам. Отивам. Стой, не, аз ще дойда. Стой, аз ще дойда. О, 500 точки. Мерси. Защото минах 1000 метра ми ги даде. Има чаленджи, се. Да, знам. Аз идвам, но ето мене. Ей, монстър е секси. Да. Ти защо? Ти кога си смени скина? Ами аз имам вече 3 скина, само да кажа. Не, майната ти се хвичал. Този е екзотичен. Един от най-хубавите. Моята е синя, което не знам какво значи. Rare. Аз имам един такъв Rare. Брат, искам да мога да се гледам като таком, за да видя как изглежда скина на живо. Много як, много ти як скина. А защо не си сложиш? Това ли ти е най-редкия скин, който имаш? Да, този е най... В смисло имам и други, имам още 2 женски. Ама този е екзотичен. Ами, само женски има. Не, аз искам да си взема Shadow the Hedgehog-а. Ай, Ghost Rider-а, човек, изкара ми акъла. Ей, то пич ни дава всичките неща. Това е много яко. Здравей! Да. Благодаря ти! Чакай да му благодарим. Ай, така, благодарим ти, благодарим ти. Това е момиче май, бе. Рензие. Жена, ама перо имаш. Перото. Върти се, а убий го, не. А, гони ме между другото. Да, аз съм зад него между другото и го следя. Още ли ме гони? Само да, да, гоните. Тук има други хора, надявам се да ги погне. Минах още някакъв чалендж и не знам какъв. Не, още ме преследва. Помощ! Аз вече ми. Къде си? Бягам, брат! Помощ! Ясно, че бягаш, на къде бягаш? А, как ме настигна? Убилите? Да, скочи ми върху гърба, как? Така... Върху... Аха. Кое е педото? А, ясно. Лолололо, Ирис. Ще си купа после аниме кейс. Ма може би за друг. Ай, тия пичове... То пич се пара за трети път, май педо. Пак ти върза ли я? И преди с мене беше. Въпросът ми е ти къде си? 34 човека играят в момента. Аз съм на реактора и тръгвам към носа на кораба, дето беше ти, защото и двете перота са от другата страна. Аз съм на електрика. Ето ме, бягай оттам, бягай!
идвам. Виж, може да направим ето така. Не мога, тук ми е ерор, не види се, тук ми е всичко невидимо. А как мога да се кача там, ако не е тайна? Моля да се. Бъди се причастен. Как се качил там? Бъди са причастен и не се качи. А, това е лесно, скочи от някъде. Ето тук май от дръчката. Между другото, тук има някакъв ерор на тавана, който не вижда се, значи може би от там. Nope. Перото. Няма някъде, където нямам ерори много. Аз не знам. Кафетирията. Къде имаш? Кафетирията ми навсякъде. Така, бегай, перото е зад нас. Стой, бега. Стой в кафетирията. Не, там съм, хайде тук съм. Перото идва. Чакай, тръгна насам. А, не, той иска тебе, искате тебе. Той иска мен! Той иска мен, другото перо, беги монстре! Ей, сега си брал лайката! Търси, че ми каза, не ще го ида. Ей, сега си брал лайката, човек! Бягай. Зад мен е още. Аз не знам тоя пич дали е зад мен. А, това е умен и скочи! Мизерник такъв! Реагира! Да. Изсъхни, ако гледаш това. Зад мен ли е? Изсъхни. Монстре! Аз ще кажа. Аааа! Ми май не е бил зад мен вече, не знам. Мъртъв ли си? Не съм, но скоро май ще съм, заради този пич. Точно за тебе. Точно за тебе, на газа ти е. Може да се опиташ да го прескочиш зад някоя врата. Май да бе, още ли е зад мен? Наби се, тук трябваше да влезеш. Още ли е? Зави на някъде, да, зад тебе. Чуй сега. Зави в камера рума, сега като стигнеш до него. И ще изпусне. Той па спря да те гони, аптем. Наври се до стената. Стой! Тега ще пусна камерата да видя къде е. Добре, аз мога да гледам камс. Здравей! Красавец! Подминате. Ей, някакво момиче влезе тука. Този се скри в труповете. Аз гледам това момиче, което... Ей, ама тука скиновете са много клощави тука и си личи, ако си жив. То се прави на умрява, обаче май не му се получава. Да му се не види. Има много време, 2 минути. 4 минути за такъв малък мап са адски много. Аз мога да се броя за победител, ей. Това е все едно да бягам от импостъра. Ех, това на практика си е това. Така, очаквам всеки момент да влезе и да скоча. На бой. Минута 44. Знаеш ли какво? Миналият път не оцелях нито един рунд. На педото. Това беше единствения път, в който не оцелях нито един път. На този малък мап, ако оцелея, просто не знам, признавам се. Ага, значи скина ми е някаква женка с розови крилца, нали, да? Да. Ти може да се видиш като табнеш и там да си го въртиш. Да, аз така, аз там. Чакай. Помощ! Мъдръса се, бе, като хората се мъдръса. Помощ, монстъре! И двете ли са зад мен? Да, и не, едното се отказа. Ще заградат, те говорят най-вероятно. Ще дойде едното пред другото отзад. Да, обаче на мен не реагира единия. Тук да ще влезеш в... спряха да те гонят. Имат някакъв план. Нещо са намисли. Стой! Спри, не са за тебе. Намислиха нещо. Да, виждам какво са намислили. Да, заграждате стратегически... Тихо! Подобрана тактика. 40 секунди! 3... Абе брат, твоите има цигарка, бе. 2... Айде! Мачкай! Уху! Васе, не знаеш ли си пушач, бе, брат? И аз. Айк, защо, бе? Сменете скапаната карта, не мога повече да го игра. Леко става, майко, лак. Ето това, защото имам твърде много хора в момента. Айде, изключи пенера, изключи го. Добре, аз съм в... сториджа. Омага! Гръмнах тубите! Абе, знаеш ли, че камерите могат да се сменяват? Ако защото има някакъв чалендж, ще гръмнеш там. Аз имам да играя coin flip. Охо, здравей приятел, здравей. Така. Аз не мога да видя какъв ми е чалендж от Дискорда. Какъв Дискорд? Аз здравей. Еми, аз виждам имената ни горе въгъла. Има такива мини игри помежду ни, мога да залагам на Ези и Тора с тебе да речем. Аз имам такова предизвикателство. Айде да го направим, защото имам 10 пъти да го направя. Мисля, че това ми е също. Имам също. Я как да го направим? Ехе, и аз имам 50 пъти да го правя. Не, това е твърде много. 10. Е, пак е много, бе, брат, ще умрем. Е, дай да го направим един път. Как се прави? Ще умрем. Трябва там. Дай да го направим сега, докато ги няма. Брат, ако умреш. Дай. Не знам как се прави стои. Така, не го намерих. Честито. Не съм и очаквал да го намериш.
А, искаш се да умра, така ли? Бягай, бягай, а, педото. Бягай. Добре, това няма да го включи въобще това. А! Брат! Умирам! Умирам! Те умрях. Минах целия мап вече! Али съм аз? Не. Ам, моля? Мина пред нас! Мина пред нас и си тръгна! Бактите реката! А, това пич влезе? Ам, сериозно ли седя тук от една минута и пет до дори не е минало? Колкото и да е малък мапа, значи има едно нещо, което ми харесва повече в този сървър и това, че на педото му е по-трудно да убива. А това, което не ми харесва е, че маповете са пък много малки. И буквално няма такива скришни местенца. Това, дето спринта не ти свършва, също е доста хубаво, така е по-равностойно. 50 секунди. Аз малко ще се пораздвижа, че не ми се кисне на едно място. Мога да застана ето тук и да управлявам на този прекрасен Full HD монитор, който дава BTV новините. Така. Някой спечели coin flip с 60 000. Майко мила. Тук парите ги нямат за нищо. Добре, как има толкова много пари в сървър, при положение, че той е нов? Мисля, че админите твърде много помагат на хората в момента. Много са се раздали, еми, все пак са едни от първите, които играят в сървъра, искат да ги пукат. Тук има Wi-Fi, да погледни. Не ми пука за Wi-Fi, кажи ми как се прави coin flip. Не знам, стой малко. Айде, 9, 8, май ще го спечели и това. А, what? Откъде излезе този? От вент. А, това е много яко. Както видяхте, днес решихме да пробваме в един друг сървър, тъй като в този, който ние играхме, нямаше почти жив човек. Този беше фул и единственото, което не ми хареса, е, че картите са доста по-мънички и че има две педота. Но всичко друго за момента изглежда доста по-добре, така че надявам се за в бъдеще да се подобрява. Ако искате да гледате поредица на този сървър, не забравяйте да счупите лайк бутона. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.